Търся мотивирани хора за съвместна работа. Здравейте! Ако си майка, която иска да печели от уюта на дома си, или работеща жена, която търси допълнителен доход, това видео е за теб. Предлагам възможност за развитие с компания Елар, лидер в сферата на директните продажби и маркетинга с фокус върху козметика и здраве. Какво ти предлагам? Възможност за доход от 600 до 4000 лева месечно изцяло зависи от твоите усилия, желание за развитие. Свобода да работиш когато и където пожелаеш, подкрепа, обучение, насоки и да изградиш успешен бизнес. За кого е подходящо? За майки, които искат да работят от дома си. За безработни или хора, които искат допълнителен доход. За мотивирани жени, готови да превърнат мечтите си в реалност. Това е твоят шанс. Ако искаш да научиш повече и да станеш част от моя екип, попълни Google формата, която е под това видео, и аз ще се свържа с теб. Не отлагай! Запиши се още днес и започни да изграждаш своя по-добър живот.